Доволна съм, няма как да не съм доволна. Продължихме си традицията да нямаме загуба от Монтана вкъщи. Смятам, че добре играхме, справихме се. Надявам се и в петък да е по същия начин. Имаше ли някакъв ключов критичен момент в матча според вас, където момичета показаха характер? Имаше, по едно време спряхме да играем, не мога да си го обясня защо, застанахме на едно място, но бързо се оправихме, така че щом биеме, всичко е наред. Стиковат ли се все повече със всеки изминал матч момичетата? Да, има го и това нещо, не сме тренирали много заедно, Божица се присъедини по-късно, имахме и контузени две момичета, Цуми също е контузена, така че във времето ще се вработваме и смятам, че ще играем все по-добре. Като споменахме Цуми, нейното състояние какво е, кога може да очакваме първо на тренировка, после и на матча? Тя започна по-леко да тренира, тази седмица ще изкара